Здравейте, пичове! Добре дошли обратно в едно видео. Поредното мъжки работи. Днеска имам за вас една красавица. Epicariio плеч. Аз съм избрал размер 6 по 52. Миналия път в миналото ревю обсъдихме единствената друга пура с оценка 98 точки на Cigar Aficionado. Днеска сега ще срежа тази разкошотия, ще я запаля и ще кажем 2-3 неща за нея. Първо впечатление и като цяло какво да очаквате, ако имате късмета да ви попадне в ръчичките. След малко пича. За една бройка. Пужа си тук сладко-сладко, пее ми някаква птичка и може да си останаме без видео. Та, първата третина и така впечатление от сблъсъка с то плеч. Много мъжка пора до момента, много дървесни нотки, земни нотки, така напомня на един силен Партагас 898, например, или може би дори Партагас Соломон, само че без сладостта, която натисна в един момент при тази пора. Тук никаква сладост до момента, просто силни земни минерални нотки. Най-много в един момент някакви печени ядки, може би са най-така нежния аромат, който съм долюбил до момента, но пък честно казано доста ми харесва. Черен пипер също се усеща, но много приятно, в никакъв случай не е пиперлива, в никакъв случай не е пикантна до момента, много добре балансирана пура и нямам търпение да видя какво ще предложи втората третина. До след малко. Така, силата в първата третина беше средна към силна. Навлизайки във втората третина се усети леко покачване в силата. Абсолютно равномерно горене. Моментите, в които леко изоставаше някоя страна, пурата сама се регулира. Бъдете търпеливи, дайте малко шанс, не дайте веднага вадите някакви запалки, горелки, огньове, стават палежи, няма нужда, дайте и шанс. Тук става въпрос за високо ниво на изработка, така че ще се регулира сама. От към аромати и вкусове остана това предоминантни дървесни нотки. Много явно излиза кедъра на преден план. Остана черния пипер назад и земните нотки. Много приятна за момента пура. С какво да я съчетаем? Така, когато има толкова силно дървесно присъствие, бърбан, разбира се. Ако имате късмета да имате някоя виличка, вечер става хладно, едно разкошно бърбанче ще си отива чудесно с тази пуречка. Или, ако е скоч, да бъде изцяло отлежал в бърбан бъчви. В жестоките жеги вече имаме няколко варианта. Единият вариант е, може би с някоя по-сладка биричка, да се опитаме да извадиме наяве по-сладките нотки от тази пура, да ни станат малко по-достъпни. Или пък другия вариант, който е малко рисков, с по-горчива биричка да се опитаме да съчетаем, което е нож с две острията, защото може пък да убие цялото изживяване. Това вече вие ще си го решите.
естествено, силно кафенце винаги добра опция. Ще видим третата третина, какво ще ни предложи. Горе-долу съм, може би след средата на третата и последна част. Силата така и не се покачи. Остана си средна към силна или малко над средното. Първо да отбележа презентацията, нещо, което рядко правя, но банда е доста як, честно казано. Адмирации за това как се усеща като отлежалост в пурата. Така и нямаше някакъв по-особен транзишън, честно казано. Дървесните нотки останаха доминантни, малко така подправки, допълнително се появиха в трета третина. Бял пипер, може би. Поне това усетих аз, долових. Качествата на пурата си останаха до последно, като пропускливост и равномерно горене. Но на мен ми липсваше тази дълбочина, честно казано, за да й дам някаква по-висока и така шокираща оценка. За мен 89 от 100 е оценката за топ пледж, но е добра пура и бих я препоръчал да я опитате задължително, без значение къде се намирате в приключението си, начинаещи, напреднали, по средата някъде, супер, ултра експерти, няма значение. Пурата е добра и трябва да се опита поне веднъж. Що се отнася до моето епикарио приключение, те първа предстои. Ще опитам още доста продукти на бранда и ще се видим скоро, пичове. Поздрави!